Колко столи? 100. Не, 80 ще не. Кой връх изкачвахме? Черни връх, така. Така, изкачихме го и бяхме там около 2 часа, сигурно. Яхме някакви кюфтета и кебабчета. Да. Ама забравихме да снимаме. И сега сега слизаме. Ето го. Забрахме идеята, че може да направим такова клипче. Ама ще е много яко. Ще има много глупости. Да. По Максим сме с кучето. Така. И Пепи. Ето го Пепи, вижте къде е горе върха. Там бяхме. Слизаме оттам. Слизаме оттам, голяма група сме, весела компания. Тук Юлето, Макс е с нас, с Фарух. Егова не Чурбара е там и той. Чурбара. Маги, тя да представя и тебе. Не. Здрасти. Покажи, ето го Жорко. От 15 минути с Пепи и Жорко. Ето го и Спарух. А Спарух е... Махни! А Спарух е... Така горе, така слизаме надолу. Пана ли го? Да. Къде ще ни забиха щеката? Тата я заби. Да. И както виждате, бавно, скоро стигаме и до края. Господин Тереса. Макс. Максимус от Гладиатор. Дали ще стане по-тъмен? Не, той си е златен, такъв София. Светлия вариант. Да. И Самолевски! Але! И Самолевски! Але! Се претрепам. Нищо. Чакай. Ама не така да снимаш да такова. Ето е Маги. Да, бе, споко. Са! Дай, Маги. Добре, спираме, защото вече ще ни пребият. Видя се. Така, минаваме, тук влизаме във водата, а водата в гората. В водата. И... Да си намерим колица. Да.